Нужно е кандидатите да са с 50 и над 50% намалена трудоспособност и да не участват като собственици или съдружници в друга фирма. Проектните предложения се финансират от Агенцията за хората с увреждания по Националната програма за заетост на хората с увреждания и трябва да бъдат изпратени до 6 март 2023 година. Агенцията ще финансира с до 50 000 лева и проекти със социална насоченост, които целят стимулирането на заетостта на хора с трайни увреждания в специализирана работна среда. За изграждане на достъпна архитектура на среда на културни, исторически, спортни обекти могат да кандидатстват държавни, общински, стопански и неправителствени организации, регистрирани по българското законодателство, притежаващи или стопанисващи обектите. Чрез програмата могат да бъдат изградени или преустроени рампи, пътеки за хора с зрителни увреждания, сигнализации за хора с зрителни и слухови увреждания.